Какви ли бяха тези звукове? Май ще бъда в параноя! Ръце се паят! Нещо става тук! Това не съм аз. Кой ли е това? Какво ли става тук? Цялото дърво падна и дори не осъзнах. Чувствам се много зле. Това изобщо няма да завърши добре. Лак, мъга! Какво е станало тук? Кой си ти? Какво? Да не става тук нещо. Това беше съвсем странно. Нали? И сега... Повалски, какво става? Повалски, чуваш ли ме? Повалски, отговори! Повалски, Повалски, Повалски! Тази сутрин в новините. Тарараран, таран, дрън, Дюнюс. Ивана съм аз!